И какво става, хора? И добре дошли в новото видео на Roblox. И днес ще играем една игра Paranormal или Паранормално, нали? Същото е нещо подобно на Фасмофобия, ако сте играли някакви такива. Днес в това видео сме с един мой приятел Петко, нека той да каже. Кажи здравей. Let's go, цъкаме play. Нека да цъкаме play. О, дали искам да е фейворит? Окей. Аре, let's go. Аз съм левел 3 между. Да, съм левел 4. Ето. Трябва да изчекаме теса да влезе да смени. Да, да. Гледай готова са. Нигърче. Това края паднала. Тъй, че... Буквално ти в момента... Ти си тиква. А ти си куче. Ти си кучето. Аз съм куче, а ти си тиква, бате. Топ комбо. Тиквай кучето, бат. Тиквай кучето, бат. Верно. Така, let's go. Нека ви има тук нещо. Аз просто обикалям на рандъм. Между другото, играта наподобява доста Outlast игрите, ако сте ги играли. Наподобява доста най-новата Outlast Trials. О, намерих нещо. Ма нищо. Намерих Fortnite Balls. Събирай толкова между другото. Той аз събирам, аз имам 30 такива стотинки. Ту са отгоре, дед пише. И трябва нещо, не? Вау. А другото беше по маса. Те са на рандом. No way. Ей, Трябваше да се семейчо. Да. къде бе? Аз просто се врата, какво става тук? Така, тук нещо се отвори. Карамба. Това не е добро. Къде беше? Оле! Карамба. Става тук, бе. You can hide under the most tables, okay. I left a paddock key for repair. Okay. Моя любимец. Ето го гайшия ключ. Да, бе. О, не, някакво дете. Къде си? Някакво дете ми говори. Някакво дете ми говори. Тук в детската стая, ама не мога да го взема. Той е заключен. Трябва ни по-ловки. Значи, става на рандом не става, това не ми интересно. Добре, ама ми... Това да те говори просто ела да видиш нещо. Да, точно това са виж на поза. Айде да падат ти информирайте. О, колене. О, колета. О, аз го взех! Няма колета, но аз взех и друго бях взел. Взех батерия. Която ще сложа на твато. Където ключ са? I don't fucking Че know. го имам аз. Добре, ама къде е сложил това? О, това между другото, by the way, за феновете на FNAF знае. Това е различно от преди малко. Що затвори Това да виж къде трябва да го намеря. бебе фон. Мали как търчиш, брат? Ти какво търчаш са ти? О, Че нека търсим да биш по-любо. къде си, бе? Къде трябва да е това? Игра да им така с помоля. Огради ми предмета в хубаво нещо. И аз обикалям. И аз... Обаче ще не съм много задоволен. Обаче на мен ми пада батерията и е до ниво 0 вече. Ще падне след малко. О! Намерих гараж Кия, бе, той е бил в стаята детската на шкафчето, бе. Ето го тук при мен. Идвам, бе, идвам. Аз ли ми прозира това през това, бе? Аре отключвам. Аре отваря. Но на мен не ми позира след това. Жълт ключ, батрум взех. Добре, найс. Значи трябва ни...
Къде си? Вратата... Към... Буквално това ще го върна. Буквално вратата се отвори сама. Пред мен. О, той е тук, той е тук, той е тук, той е тук, той е тук. Не, той е тук. Аз ще отключа вратата. Погледни надясно. Здравей, приятел! Чао! Ще чуем! Ти ли бе? Ти ли бе? На кой ще гасиш? На кой ще гасиш лампата ти бе? Триш. Аз си светнах пак лампа. Много ясно. Лампата свеща. Тук да обаче. Светнах си лампата и... Телевизор. Светнах си лампата и още как. Това къде е, бе? Не знам. Тук, не, седи си къде е. Ето го. Къде си бе? Ето го. О, намерихме това. Къде бе? Къде бе? Ево, моите ще ми изяде. Моите ще ми изяде направо. О, възличувам. Голям. Стане къла. Не, ти ми изкарай къла. Просто ми изкарай къла. Избега ли това? Мяу, мяу. Нега се. Мяу, мяу. Вижте ниво. Къде е кучето бе? Аз пък къде е кучето? Къде е това ренча? Аз не мога да... Тука ли бе? Я ми дай ренча да му щупа са на то. Са ела тука. Ай, сега го чупя. Са ела тука, Ела, тука. Закъде са, е! То се насла. То се да гърба. Я го пашу, не ти давам. Аре, увяхна ни бе, увяхна ти, куре. Не бе, това не е ритуал бе, това е такова. Часа, да. Ние трябва да случим това, бе. Трябва да случим по-долу, бе. За да мога да случим кучета. Не трябва да биш по това, това не. Какво? Чакай, чо... Може ти стана вие корем. Чакай, аз взех толкини. Някой да. О, взех револвер! Аз го взех. И аз го не. Омага! Имаме пищаци! Леле! Балон! Сега си е такова ще това. Са пати тук направо шерифи, брат, стана. Край. Ние сме тук Оле, най-тъжи. сами... Оле, това. Бейби. Учено, ама не знам дали... Абе, нека свалям с цяло обуче. Просто нямам финирче вече. Нямам батерия. Батерия? Къде си, бе? Тук. Да, бе, виждам. Май лого не намерим това, че път ни трябва, че направо ще продължа. Абе, сега си лампите, бе! Аз съм... Окей. Don't kill me! Ама ти ми бърка. Кана, Че е влезъл? Аз ще продължа. ще застрелям. Не, горе ръцете веднага. Горе ръцете. Така, ще бягаш, върни се. Не ми казвай. Върни се. Това, че беше отворен. Не беше. Май. Не беше. Да, как сега? Я вече тайна да се каже на тайна. Може да включим. Да включим истерията. Сега къде тази червена кутийка беше? Как ти влезнах просто? Чувам някакво детенце, човек. Рано да разберем тайната на всички ни. И тя е, че си негър. Но, истина. Кана? Сега кралча. Ту-ту-ту. Рано, тията. Рожден ден! О, ей, йо! Това е много...
Идвам. Идвам, бе. Не идваш. Бави се. Отидеш тук на Миланто, асфалт. Ага. Аз искам да си взема патрони. Къде са патрони? О, има буркански сили краставици! Давай се. Това си майката. Да. Аз съм 152 токена. Аз имам 96. А на мен ми трябва патрони за револвер. Ми трябва патрони. Колко срок? 25. Не, ти ги изкупи, брат. Не, може да ги купиш. Значи, знаеш какво? Може още един път. Не. Или? А как си Аз купих патрони, ама пак нищо не стана. Айде не бъдат и... Искам направо да мина през сабат. Да, знам, ама сега няма. Завъртаме кранчетата. О, ти пак си тук, модификейт. Това всичко напред. Не искаш да слаги патроните лево. Абе, пука ми, бе. Ще посмотриш страните на детска. Абе, накли се, бе. С невъзика. Аз съм добър човек. Добре, да го померват. Рундо. Добро. Сега ще бия с гайчни. Ти пиш. Така да? Там какво второ. Отваряй тази врата, бе! Това са правени. Тук трябваше да се скрием. Ето я тази госпожата. Госпожата... Какво се редиме за госпожата? Мали, какво става? Какво? Торнадо! Става, бе! Клекни долу, че ще гръмна в патката, няма да е такова ще. Кликни. Кликни, че ти падне полулея на главата, бе, пак. Да те разперим. Така ли? Първи да ви слабата, Nathan. Аз ще скърна обратното. Само спърна. Аз няма арестован ти, ама ти се пъмни това. Аз ще да... Моли ли са да добре? Значи, Good morning. артефактът ти... Аз имам макс батерия на това. Ма знаеш ли так? Да. Ама как да го спра сега? Искам да го спра, да го изключа. Има бутонче. Кое е бутонче? С кикс. Да, завърки. Охо! Чакай! О, нещо ме пие, бе. Къде, бе? О! Holy shit! Бе, нещо ме пие, вата си, па ще знам. Добре, ама тук... Па ще съм почти пълната. Ама внимавай, защото тук съм. Тук сега ще се появи това. Да, ето го! Не излизай. Аз взех някакъв ключ. Аз взех meeting room key. Стой. Това не много ми интересува, значи. Там се купите. Те познали?
Това някакво друго правим, освен да го избягваме. И да го те хвана, те пречаква. Holy fuck! При мен са двама. И при мен. От какво бе? Имена ме изяда. Имена ме изяда. Да, и хора, забравихме да споменем, че има, че има животи още. Че не сме умряли, имаме още животи. Ти къде си? Това си е баш като ауто, аз нямам какво се лъжа. Добре, ама къде са моите неща? Аз искам да какво си ги взема. Мерси. Така. Да, бе, добре, а този самите аз съм тук го оцелям, да ми дара да го оцелям между другото. Май трябва да правим някакъв пъзел с това. Май трябва да ги вкараме всички топки. Виж кода има такива неща. Да, бе, знам. О, това е ново, тук не бях идвал май. Само да митинг рума. Не, митинг рума. Това е митинг рума. И как нали ми трябва ключа? Ето, привне. И буквално, и аз човек. Ме изяда. Това е нормално. Еми, то наистина, брат. Искаш, брат. Че не знам вече на къде хода, брат. Думай, трябва да ми ще Тя че аз влизам към мазата, то не трябва. Аз взех своите неща, ти взем с моите. Окей. То са еднакви. Окей. Идвам. Че не ми дава. Просто ще получам. Ого, аз имам 3 патрона, ще гръмна това. Аха, ето го митинг рума, да. Взех кабинетки. Кабинетки. Виж. Ооо. Това... Брат. Само аз не мога ти кажа, че е така малко се наква. Малко. Манекенчо беше по-хубав. Рип, значи в коментарите искам да видя хаштаг Рип Манекенчо. Само Рип. Или само хаштаг Рип. Не! Изяна ме. До там бях. Чай ще те спектейтвам ако мога. Не. То нямаме повече. Не. Имаш ли? Нищо. Еми, може би за първо видео е добре да умрем, нали? Ама важното е, че умряхме мъжко. Нали така, Петко? Абсолютно. Еми, добре хора, това ще е от това видео. Ако ви е харесало, струшете лайк бутона и се абонирайте за канала за още по-удобни видеа. И пак казвам, Resident Evil Requiem излиза, правиме видео, всякакви неща, е интересно за играта. Даже може да сложим и Петко да реагира на геймплей, защото той не е играл такива игри. Тъй, че може и това да стане, не знам. И да, хаштаг Рип Манекенчо в коментарите или хаштаг Рип само. Тъй, че да, до другото видео и Петко нещо да кажеш на хората преди да свърши видеото? Ами, чао мога да кажа. Бъдете ви припаресите игра. Повторите, ако не сте се абонирали са ишова. Абсолютно безплатно. Да. Добре, до другото видео. Чао. Jiggle my balls to Niagara Falls. When I see you, I'm not just gonna touch you.
Huh. I'ma fuck you. I'ma fuck you real bad, nigger. So run. Run the best you can. Cause once I get my hands on you, it's over. You can pray. You can hope. You can cry all you want. But once the chosen is there, nigger, you are mine to consume. Lakers on 5, nigger. All right. Boop.